Казва, че там мирише на статия. Защо по дяволите го отвори? Ми беше ми любопитно какво има. Какво става клас? Къде е сплотеността? Защо хвърляте яйцата паци? Директор ви е станал жертва на кражба. Какви ги говориш? Той сам публикува всичко в Инстаграм. Вие междувременно напишете заявление. След ченгетата мисля, че резултатът ще е ясен. Приятели, ново видео. Ако още не си се абонирал за този канал Училището през очите на ученика, направи го сега, за да не изпуснеш следващите клипове. Ако още не си натиснал лайк бутона, направи го сега. Хайде както винаги да съберем много лайкове под това видео. Приятно гледане! Това също е твоят син, между другото. Обади ли му се поне веднъж за всички тези години? Бие ли те? Не ме бие. Имаш ли храна или винаги гладуваш? Защо се заяждате с мен? Послушай, ако се страхуваш, можеш да ми кажеш. Още го наричаш баща. Приключихте ли? Ами, условията гледам са приемливи. Покажете хладилника. Участковият вече го видя. Да го покажа и на вас. Що ме гледал добре? Между другото сина ви каза, че го биете, вярно ли е? Какво моля? Аз такова нещо не съм казал, защо лъжете? Проверих ви, всичко е наред. До нови срещи. Дано такива срещи повече да няма. И аз бих искала. Но както показва практиката, каквото имаме, това е. Кога ще свърши този кошмар? Откъде да знам? Първо участковият, после социалните. Какво следва? СБУ? Нали ми вярваш, че ми хакнаха Инстаграма и че не съм направил това? Ти не си ти, сега няма значение. Мамо, сериозно ли? Затвори си устата и се махай. Защо така? Защото ми писна от теб. Половин година какво правеше в училище? Само си търкаше гащите. Я ми покажи дупките. Не ги виждам. Мамо, какво правиш? Марш на училище и не дай Боже. Какво не дай си Боже? Марш да доседиш в училище. Училище 4, епизод 17. Готово, пусни ме. Баба ми ще ти пише добра оценка. Какво? Отлетя ли? Знаеш, че все пак ще докажа, че не съм виновен и че всичко това е заради теб. Усещаш ли го? Това е миризмата на моето безразличие. Пич вече не ми пука. Ще те изключат от училище. В полицейските регистри си. Не можеш да поправиш нищо тук. Загубенякът си получи заслуженето. Победа над загубеняците! Всичко това истина ли е? Ако имаш предвид, че ме изгониха, да. И как стана всичко това? Как? Отидохме в полицията, оформиха нещо и толкова. Тоест сега си научат при ченгетата. Да, имаше още куп проверки. Днес дойдоха и от социалните. Какво искат да те осиновят ли? Ти тъп ли си? Ама нали социалните са за това дали ще те осиновят или не? А при Полина? Не, при Полина не, защото уж аз бях инициаторът. А тя просто момиче, което се подлагало. Тоест ти наистина си надраскал колата и си замерил ония дръбосък с яйца, защото момичетата в класа разправиха, ама аз нищо не разбрах. Не, това не бях аз. Някакъв идиот е натиснал линка от моя телефон. Хакнаха ме и от моя име пуснаха сторито в Инстаграм. Тогава дай да щупим моя идиот, който е натиснал линка. Този идиот си ти. Аз ли? Значи няма кого да чупим. Всеки прави грешки. Димон, майка ти ще прави ли нещо? Защото при баща ми май се раздвижи. Не знам, тя ме изгони с крясъци от вкъщи. Жалко за теб, разбира се. А Полина също ли я изгониха? Не разбрах. Казах вече, само аз имам проблеми. Димон, мъж си, взе вината върху себе си. Респект. Димитри, добър ден. Здравейте, Рашида Жавдатовна. Така, Дерски Александър, на урок бегом. Димитри, в кабинета влезте. Вече. Казаха ли ви как и какво се случва? Не, никой нищо не е казал. Значи аз съм първа. Тъй като сега сте на отчет в детската стая, в нашето училище повече няма да можете да учите. Вашите постъпки, които извършихте, знаете ли, те не са съизмерни с постъпките на цялото училище. Замерване на ученици с яйца, сваляне на вратата от директорската кола. Не знам какъв ум трябва да имаш. Добре, обаче сега не става дума за това. Рашида Жавдатовна, мога ли? Да, Диана, влез. И така. Леополд Арнодович, вашия класен ръководител, много молеше да напиша добра характеристика за вас. Разбира се, ще му отстъпя. От уважение за това, че е търпял с вас през тези 6 месеца. Но за добри оценки не разчитайте. Къде след това ще ви приемат, в кое училище, не знам. Нека майка ви се справя с това. До края на семестъра остава малко време, така че можете да не идвате в училище. С приятелите можете поне да се сбогувате. Ти какво, усмихваш ли се? Ами не може ли вече да се усмихвам? Забавно ли ти, овца? В полицията не те ли научиха как да говориш? Димитри, какво е това? Ами тя стои и се радва. А Диана, наистина ли се радваш? Радостна съм, защото виждам, че такива ученици в нашето училище се наказват по заслуги. Какво от това? По-добре се притесни за себе си. Иначе знаеш ли, към края на семестъра може внезапно да престанеш да бъдеш отличничка. Аз ще наваксам всичките пропуски, Рашида Жавдатовна. Жалко, че за някого това вече е невъзможно. Ако не искаш да бъдеш като някого, учи отлично и спри да се усмихваш най-накрая. Ти си в училище, а не пред камера. Така, Димитри. Ето бланката. Там е списъкът с книги, които трябва да предадеш. И предметите, които може би ще успееш да поправиш. Но пак казвам, нищо не обещавам. А що се отнася до теб, интересуваме
Защо все ходиш в чуждите класове? Не ти ли стига твоят? Дима, защо така рязко? За какво говориш? Вчера само полиция имаше, а днес вече те изключват. Това се очакваше. Мислите ли, че сме безсмъртни? Между другото, Дим, можеш да благодариш на гаджето си. Заради нея целият купон започна. Стига с това, кажи благодаря, овца. Какво извинявай? Доскоча ми с твоето, кажи благодаря. Кажи благодаря. На кого да благодаря? Димон го изгониха. Ами аз ти харесвах, нали? Вече не те харесвам. Доскоча ми. Съжалявам. Ти какво тъпа ли си? Добре, мълча, прости. Да кажа, че с моята история на влизане във всички училища още никой не ми е слагал отчет. А защо се сравняваш? За теб винаги татко ти е решавал или майка ти? Държал ли си свещичка? Ами по-лесно е за богатите деца. Ти не разбираш какво е да учиш и после само да постигнеш всичко, нали? Накъде куниш? Остави! Не продължи мисълта си. Казах остави! Питам те отново. Какво се опитваш да ми намекнеш? Какво правите? Достатъчен ли ви е Дима? Защо се нахвърляте един на друг? Дима вече не може да се спаси. Защо да се притесняваме? Как няма да може да се спаси? Ние не сме ли един клас? Не можем ли нещо да измислим? Кажете, ако изгонят Дима, ще си тръгнем и ние. Мислиш ли, че това ще мине още веднъж? Да, защо да не опитаме? Няма нужда да пробвате нищо. Просто оставете. Ако си тръгна от училището, дръбосъкът ще се откаже от всички. И майка ми без това отдавна се беше заканал да ме премести. Това, че ме сложиха под отчет, само улесни всичко. Значи Дима вече сам е взел решението. Защо да го обсъждаме? Между другото, Полина, можеш ли да се преместиш Дима в другото училище? Нали сте влюбени? Ти шегуваш ли се? Ами какво идея? Аз като старост подкрепям любовната история. Трябва да помисля. Не може така внезапно да взема решения. Какво? Казвам, трябва ми време да помисля, Дима. Празнувате ли отпадъци? Стига вече достатъчно. Ти тъпли си, пусни медало. А какво ще умееш, Ришко? Хората в цирка ги караш да се смеят сигурно. Наистина вече си досаден. Пусни медало. Привет, Димчо. Какво искаш? А какви са чувствата? Паролата в Инстаграм вече сменена ли? Да, пусни медало. Четох вашите чатове с Полина в Инстаграм. Вие си говорите така отвратително. Зайчета, котенца. Това нов тренд от TikTok ли? Полина си пада по трендове. Ще участваш ли? Добре, излизай от тук. Ако още веднъж ще видя тук, ще намеря приложение на Чупа Чупса ти. Добре, Димон, не се притеснявай. Трябва да решим с какво да започнем. Какви са тези викове? А какво е пък това? Леополд Арнолдович, този клон с рижавата перука ме качи върху шкафа. Аз просто дойдох да взема тетрадка, а те пак ме унижават. Ами защо по дяволите, извинявай, идваш в този клас за тетрадка? Нямаш ли си свой клас? Просто исках да се помиря с тях, а те отново ме унижиха. Аз бих изгонил рижавия. Какво беше това, Дерски? Какво беше това, бе, Дерски? Не разбирам. Всички ли учители в това училище имате проблем с зрението? Или какво? Ще ме смърти както таджикът подреди всичко така, че Дима да го изгонят от училище. А вие просто го изгонихте. И даже го сложихте на отчет. Да ви сера на правилата. Да ви сера на учителите. Точно както вие серете на нас. Писаме от вашите отработки, от вашето учене, от съучениците. На всички ви е все тая, защото няма никакво равноправие. Вървете всички по дяволите. А глобусът за какво го отнесе? Извинете, какво става тук? Ами Дерски иска да излети след Дима. И аз на всички тук ви се изплювам, особено на Герман. Пу! Ти тъп ли си? Ей, Дерски, стой! Какво е това сега? Да върви всичко по дяволите. Напускам. И училището да върви по дяволите. Леополд Арно... Така, староста. Какво става тук? Като староста искам да отбележа, че Герман дойде. Затвори си устата. Наталия, изгониха Дима от училище без да се разбере какво е станало. Ето за това децата подивяха. Ах, без да се разбере, така ли? А когато предметите се чупят в училище, вие разбирате ли се? А когато вие чупите предмети в училище, разбирате ли се? Нали не? Опитваш се да ме опрекнеш в нещо ли? Вие, Дима, просто така го изритахте. Искате сега заради Дима целият клас ли да се скара? Ако е така, кажете, веднага тръгвам. Ще отида при дръбосъка да седим по шкафчетата. Всички по местата, бързо! Димитри, книгите започнали да ги предаваш или още не? Ами почни, в крайна сметка ти вече не си ученик на това училище. Бъди така добър да изпълняваш задачите, които ти дават. По местата. Имаме урок по разписание. Защо изобщо го направи? Дерски беше прав и аз просто реших да го подкрепя. Значи сега и теб ще изгонят, нали? Мислиш ли? Директорът каза, че повече никога няма да гонят. Мене ме изгониха, нали? И теб ще сложат на отчет и ще те изритат. Наистина ли? Може би трябва да се върна в клас и да се извиня. Тя ме пусна за 2 минути. Няма страшно, ще почака. Дерски, аз ще си отида в класа. Димон има право. Могат да ме изгонят.
И какво, страх ти, че ще те изгонят? Полина се страхува, нали Полина? Не искаш да те преместят в друго училище с мен? Не си ме разбрал правилно. Хайде, оставете си семейните драми за после, става ли? А ти разказвай всичко, което знаеш за Диана. Тя е твоя приятелка, от нея започна всичко това. Трябва да оправим нещата. Ами ние бяхме такива приятелки относително. В миналия клас не общувах много с никого. Дима знае, само някой ме закачаше. А Диана сама предложи да сме приятелки. А аз не бях Може ли против. нормално да обясниш? Какво да обясня? Типична мацка. Модел. Снима реклами. Родителите й са богати. Какво повече? Значи си общувал с нея заради парите? Саш, ти тъп ли си? Какво? Добре, тогава тя защо помага на дребосъкът и постави теб и Димон? Откъде да знам? Нищо не съм ми направила. Защо спряхте да говорите? Да, преместих се в един клас с момчетата. Излязохме няколко пъти през лятото и тогава просто Имам някак си... чувството, че нещо криеш. Аз имах 2 минути. Реши да всеки момент ще почне да крещи. Имам ли нужда Нещо от това? не е наред с нея, казвам ви. Знае нещо, но мълчи. Вие нали сте двойка, ти като неин приятел, знаеш ли Ами за това? всъщност- Ясно, може да не довършваш. Дерски, Александър Димитрий, защо сте в коридора? Пак ли ще ни крещите? Или ще ни обвините в нещо без да знаем? Добре, идвайте с мен. Така, разкажете всичко, което знаете. Че нашия класен реши да размени доверието на класа си срещу репутацията на един обикновен учител. Дерски, това го разбрах и от първия път. Има ли доказателства срещу Камран? Решихте най-после да слезете от облаците и да ни помогнете за да се разберем? Дерски, така ще продължаваш цял ден ли? Димитри, какво можеш да кажеш? Ти Камран ме подстави, хакнаха ми телефона и от мое име качиха видеото в Инстаграм. Имам всички чатове с това съобщение, но полицията не искаше да се занимава, защото директорът е написал, че съм най-лошият ученик. Да, това бях аз, когато хакна телефона на Дима. Тоест не, че аз го хакнах, а просто натиснах един линк и той хакна телефона на Дима. Линкът още ли остана? Не, разбира се, не съм го пак. Изтрих всичко веднага. Леополд Търнодович, за характеристиката ще ми трябва добри оценки. Може ли пък графа да ми ги пише? Ти сериозно ли говориш сега? Не, ама ти наистина ли си тъп? Между другото, полицая каза, че е взел отпечатъци от колата. Леополд Търнодович, това вече подигравка с мен. В крайна сметка, разбирам тези двамата, Дерски и Александър. Знаете какво ще получат по физика. Но извинявайте, ставането посред урок, избухванията. Това вече е прекалено. Вие сте класен ръководител все пак. Може да ли да вземете някакви мерки? Не разбрах. Какво не разбрахте? Наталия стана, каза, да ви всичко по дяволите. И излезе. Къде излезе? Ти какво правиш, бе, идиот? Внимавай с приказките, безименник. Ще ти ударя един. Удари сестра си. Боже, какво става сега? Рома? Какво става тук? Удрях този малки извънземен, защото се подиграваше с всички. Защо го удари? Да не си влязъл в боен клуб? Какво? Казах ви, целият този клас трябва да се сложи на отчет. Всички тук са луди. Топ психар ме удари просто ей така. Слушай, Таджик, защо си дошъл в този клас? Ами дойдох за това. За какво това? За тебе Шира Леополд Търнодович. И въобще не съм таджик. Ако още веднъж дойдеш в този клас, ще те накарам да изядеш тебе Шира. Ясно ли? Как така говорите с мен, уважаеми? Леополд Търнодович. Какво ви става? Помислих си реши да жавдато, но все пак ще напусна. Как така ще напуснете? Щом не мога да се справя с проблемите на класа си, значи не заслужавам да бъда класен ръководител. А сега в качеството си на уволнен учител искам да направя едно нещо. Ела тук. Оставете ме, какво правите? Пусни ме! Ще се оплача на баба ми! Леополд Търнодович, какво правите? Пуснете ученика! Ромка, ти умееш да се биеш ли? Ами занимавам се с карате! Уха, кога започна да закача? Никога, просто съзнах, че вие сте ми като семейство и ако ви изгонят всички, и аз съм готов да си тръгна с вас. Жалко, че Полина не го разбира, нали Полина? Дима, казах ти вече, не си ме разбрал правилно. Е да, аз съм последния глупак, нали? Знаех си, че ще си тук. Откъде го взе това? Помниш ли, когато в 6-ти клас играехме тук на бутилка с по-големите? Да, разбира се, че помня, тогава ти се сърдех. Имаше за какво да ми се сърдиш. Аз сам щях да се сърдя. Как си изобщо? Забелязали, че напоследък много се отдалечихме един от друг? Да, вече половин година минут както се разделихме. А още обещахме да си останем приятели. Не ни се получава нещо да сме приятели. Толкова неща се случиха. А ти защо напусна часа? Просто ми писна. В класа всички се карат като кучета. Те почти изгониха, само Дерска и Саша се размутуваха. А Саша дори не разбра какво направи. Затова и всички го обичат. Както и аз теб. Какво? Обичам те, Дима. Винаги съм те обичала. Ой, ако нещо аз нищо не съм видял. Дерски? Кълна се в рижавата си коса, на никого няма да кажа. Какво стана? Димон, майка ти звъня. Защо не си ми казал, че баща ти работи като адвокат? Какво? Значи адвокат? Ти общуваш с баща си? Приятели, огромно благодаря, че изгледахте това видео до края. Ценим всеки зрител, всеки ваш лайк и всяка ваша абонаментна подкрепа. Благодаря на всички и до скоро!